Затова те питах, за какво ми е на мен микрофон. Чай, ако беше, аз забравях сценария. Нещата, които предстои да видите, не ги правете вкъщи. Ами то причукан тук. Готов съм. С Дилян отивам да заснемем интрото по новата поредица под каската, която смятам да започна. Все още имам желание, смятам, че ще е интересно, но ще оставя на вас в коментарите да споделите. Поредицата ще се състои в това да задавам въпроси от сорта на кога започна и така. Това е в груб вариант нещата. Идеята е да представи моториста в друга светлина, а не както голяма част от хората обичат да наричат с термина донори. Искам по някакъв начин да разбия това клише, че сме донори, и по същата аналогия, както има мотористи донори, както ги наричат повечето, по същата логика трябва да има и автомобилисти донори. Защо в последно време всичко се върти около мотористите, не знам. Но идеята на предаването е, че да покаже, че не сме донори, а нормални човешки същества. Че има нещо под каската. Идеята на новата поредица. Надявам се, че ще се получи, че ще е интересна. Приемам всякакви съвети как да стане все по-интересна. Така че пишете в коментарите, давайте идеи, давайте съвети. Чета коментари, отговарям абсолютно на всеки. И това е едната част от видеото. Другата част е да ви представя новия мотор. Може и да са полицаи, може някаква линейка, който ще да е. Полицаи са. Спряли са нещо някой или ескортират някой или гранична полиция. То причукан тук. Мини пред мене. Да представя. По-скоро да представя моторът. Ето това е пиленцето, както казваше един известен мотовлогър, ако не се бъркам, Мифата. Сори Мифа, че съм го откраднал, но стана неволно. Абсолютно неволно. Много так гледах и тебе, беше изключително забавен, нещо се изгуби. Чак ми липсваш. Това е първия мотор на пилето. Kawasaki ER6N. Kawasaki ER6N. 650 кубика, 2 цилиндъра, около 80 коня. Какво мога да кажа за мотора? Маневрен, пъргав, здрави двигатели. Мисля, че е идеален първи мотор за кратки и средни дестинации. Може би на повече от 300-400 км ще се измалява и ще изморява вятъра. Но според мен на ден по 200-300 км може да се навъртат спокойно с този мотор. Изключително удобен и маневрен за градски условия. Това е мотора. Колко ще е здрав, ще стане ясно. 2009 година модел е. Сравнително на малко километри. Пише нещо, мисля, че е на по 20 000 км. А колко е вярно, няма откъде да знаем. В момента отиваме да заснемем лек трейлър, кратко видео, в което да представя новата
идея, новата поредица. Не знам въобще дали ще се получи, те пробваме. Ако се получи, получи. Ако не се получи, здраве. Ще имаме повод пак да излезем да заснемем. А и да не се получи много хубаво, пак не е проблем. Все пак не сме професионалисти, аз не съм професионалист нито в заснемането, нито в видеообработките, а и не се старая на перфектни кадри. По-голямата си част идеята е забавление, хоби, е така една друга представа, една друга нова идея за мотовлога. Да отиваме на обезопасено място, направим някаква друга магария. Екипирани сме, понеже получихме известна доза критика, че не сме достатъчно екипирани. Да, нещата, които предстои да видите, не ги правете вкъщи, както се казва. А ние сме подготвени. Това, което ще направим, е тренирано много пъти и винаги с екипировка. Нося си на коленки. Да. Да няма хейт. Ще има. Ето го Делян с неговата Ямаха. А KTM де извинявай. Ямаха е къде? Ямаха ли? Емблемата къде? Вау, наистина, че Ямаха е. Да, аз помислях, че Ямаха. Ти ще снимаш от там. Ние ще сме тук. Е така. Двата мотора. Даже няма да снимаме дигане и пускане на мотора, само изрязваме момента, в който минаваш. Слагайте си екипировката и очаквайте какво стои под каската на Делян. Защо? Така, сега вече изглеждам на професионалист, нали? А? Да. Слънцето е там, ти ще снимаш от тук. Въпросът е ние откъде ще минем. Може един да мине така, другия да мине така. Ще бъде отдалече. Добре, аз по-лобо не мога от това. Нататък по-бързо това не можеш. А не, по-добре не мога. Нататък като се изправи хубаво. Хубаво стана, нали? Хубаво, да, почти като него. Малко по-добре от него. Не бях така, е така. С като Бях една идея по-изправен. сега трябва да мина е така. По-добре. Е така, ако искаш малко по-близо до лентата. Много отдалече го фана, ама при мен трябва да се е получило. Тук можеш и път. Сега! Това беше лъжа. Не дей толкова отдалече! Ето Сауля! Това беше добре, защото и се обърна. Много готино стана! Аз пак мога да се обърна, ама наляво ми е по-удобно да се обръщам.
направя така отпред. Прав? А? Прав? Как прав? Няма прав, сега ти се оля сега. Прав седна, отуиш едно, 3 секунди ти. Жертва. Това бях аз и обичам да минавам бързо на задна гума. Не, обичам да карам бързо на задна гума. Чакай. Това бях аз и обичам да минавам бързо на задна гума. Това е. Кот станал, останал. Може да карам задна гума. Ако искаш, ама настани от този край. Добре, може аз да кажа, а това е Делян. И ти можеш да кажеш, аз обичам да минавам. Кажи си го цялото. Кажи го цялото ти така. Като си почнал. Дори аз за кой се нося микрофона? Трябва да кажеш някаква... Аз за това те питах. За кой ме е на мен микрофон. Чай, ко беше? Аз забравях сценария. Затова се записва. Дори. Да. Добре, разберете повече за него, като следите за поредицата подкастката. Добре. Това ли сме? Хайде. Да. Той трябва да ни пречи на микрофоните това по принцип. Така. А това е Делян. Той обича да минава бавно на задна гума. Разберете повече в поредицата в YouTube подкастката. Какво се случва подкастката на Делян? Нищо. Цял ден може да си кара на задна гума. Та не го бърка още. С 30 на задна гума, как е? Няма проблем. Семахата. Ай, тръгваме! Успяхме да заснемем нещо, да видим накрая какво ще излезе. Виж сега, това е с траекторията. Най-много важи, когато искаш да вземеш завоя по-бързо, разбираш ли? Някой един ще идем на някои завойчета и ще минем няколко пъти през тях. Когато го знаеш завоя, много добре когато знаеш завоя, не е нужно чак толкова да се изнасяш чак тук на лентата или така да затваряш завоя. Да. Сега завоите те първо ще почнат да придобиват смисъл за тебе. Когато караш е едно, когато се возиш е друго, когато караш кола е трето, макар че с кола и с мотор пак горе-долу са, не горе-долу ми гони са пак точно от същата линия. Тук като карам сега по тази лента в средата, не мога да видя идва ли нещо от завоя, не идва ли, кога свършва, кога продължава, докато като си по-дясно, по-голяма част виждаш от завоя, по-надалече в завоя виждаш. Между трета и четвърта, ако си в града, няма смисъл от четвърта. Ако си извън града и караш 50 примерно, може да включиш четвърта и да караш с малко газ. С лекичко подадена газ. Ама в града, обикновено първа, втора, трета те стига. Сега ако си на околовръза и нещо ти вибрира, нещо те дразни, можеш да включиш четвърта и да така съвсем леко да поддържаш гъста. То пичата гледа, сигурно искаш и газ да ти кажа да дадеш, ама... Не, усети, че си жена и му стана още по-интересно.